За големи дупки и кал по улицата сигнализираха жителите на блок 303 в квартал Чародейка. За да стигнат до контейнерите за отпадъци, хората са принудени да газят в кълта. Те смятат, че причините са в разрушения асфалт и неподдържаната настилка. Последният ремонт тук е правен през 1987 година, твърдят още потърпевшите. Искат разделно хвърляне на бутлук, пък да газят кал до колените кокълчета. Камионите вечер към 5 седа да се вземат отпадъците от кофите и газят калта, тази кала разнасят през целия блок и всички я нанасят пък горе в жилищните си блокове. Хората викат неволята и запълват временно дупките с строителни материали. Те пак се оголват и обитателите в близките блокове трушат автомобилите си. От община Русе обещаха, че през пролета ще се ремонтират всички основни улици в града, включително и междублоковите пространства.